Повече от 55 000 души присъстваха на концерта на Мадона на стадион Васил Левски снощи. Двучасовото шоу на кралицата на поп-музиката справо бе определено за музикалното събитие на годината в България. Най-голямата сцена пристигала в България, най-много публика събирана на подобно събитие, най-доброто шоу виждано от българските фенове, представено от най-голямата звезда на поп-музиката. Така накратко може да се опише случилото се на националния ни стадион снощи. Дългоочакваното събитие събра феновете на Мадона часове преди отварянето на входовете към стадиона. Грандиозно шоу с една дума. А вие? Какво е за вас Мадона? За нея е голяма работа. Аз съм голяма фенка на Мадона. Да. Тя е нашия бог. Музиката ми е хоби и ми харесва много. Мадона добър музикант ли е според вас? Ами, да. Много добър. Изключително, защото най-вече тя е изключително трудолюбива. Повече от 450 охранители се грижаха за сигурността на стадиона. Екипи на Червения кръст и лекарски екипи бяха готови в случай на нужда да действат. От страна на Мадона 250 души екип, 28 музиканти на сцената и танцори. Равносметката, незабравим спомен и избъдната мечта за феновете на кралицата на поп-музиката. За BTV новините Марина Евгения. Въпреки изтрупването на хиляди фенове, концертът с нощи се размина без инциденти. След полунощ улиците около стадион Васил Левски се изпълниха с превъзбудени и екзалтирани почитатели на Мадона. Много от тях споделиха, че преживяното е било сбъдната мечта. Беше номер 1. Тя е най-добрата и прави най-голямото шоу на света. Много сме въодушевени, очаровани, грандиозен купон, грандиозно шоу, номер 1. Невероятен. Такова изживяване, невероятен, нямам думи. Не знам дали усещаш така малко превъзбудено емоционално говоря, защото това, което стана тази вечер, не си е невероятно. Просто е най-голямата за България. Ти откъде си точно? От Скопие. От Скопие специално за концерта ли дойде? Па да. Как ти се струва българската публика България? Супер е, весела. Просто беше върха, публиката беше невероятна. Не знам, просто концертът беше феноменален. Беше фантастично. Специално за това ли дойдохте? Абсолютно. Специално за концерта. Специално за концерта. Харесва ли в България? Обожаваме България. We come from Italy. Идвам от Италия. От същия град, от който и Мария Чиконе. Специално из Москвы приехал. Дойдох специално от Москва за концерта. Мадона е моята любима певица. Просто невиждане на китара свири и въобще нямам думи. Имам чувство, че съм на небето. Имаше, разбира се, и разочаровани. Честно казано си пя фалшиво Мадона и това е. Наистина пя фалшиво. Секунди след края на шоуто Мадона се отправи към летище София и отпътува към Израел. Изпълнителката всъщност е първият човек, който си тръгна от концерта с нощи. Малко след това започна и демонтажът на сцената. И да прибира техниката за шоуто минути след полунощ. До 6 часа тази сутрин цялата техника бе изнесена от стадиона и натоварена на самолети, за да продължи към Тел Авив, където ще са следващите концерти на Мадона. Около обяд на стадион Васил Левски продължаваше почистването на терена и демонтирането на сцената, което се очаква да приключи тази вечер. Мегапродукцията пристигна у нас с 68 товарни камиона. Днес бе почистено и пространството около стадиона, което преди шоуто беше изпълнено с отпадъци. Сега имаме връзка с Димитър Ковачев Фънки. Добър вечер. Добър вечер. Безспорно, с нощния концерт е най-голямото музикално събитие в България до момента. Как се организира подобно събитие? Предполагам, че изисква много сериозна логистика. Абсолютно трудно и много неприятно се изисква, особено в тези географски ширини е много трудно. Но благодарение на опита, който имаме, все пак имам зад гърба си над 600 концерта, справихме се и съм безкрайно горд
за което, защото такава лъжица като Мадона не всеки може да приглътне. Мадона е звезда от световна величина. След този концерт можем ли в близко бъдеще да очакваме у нас да дойдат и групи като AC/DC, Rolling Stones, U2? Значи това е, което едно от най-важните неща, които донесе това събитие, е, че наистина показахме, че можем да се справиме с звезда от такъв ранг, както е Мадона, U2, AC/DC, Елтън Джон, Роби Уилямс и така нататък. Което пък на нас вече ни развързва ръцете, да можем и ние да поглеждаме с високо вдигнато чело към такива звезди. Форумите са пълни с крайни коментари и оценки по отношение на гласовите способности на звездата. Имаше ли плейбек по време на концерта и според вас какво видяхме снощи? Перфектно денс шоу или концерт? Значи не трябва да се делят нещата. Това е доста отживяло мислене. Тези неща върват заедно. За плейбек не може да става и на въпрос. Плейбек се пуска само в България. Всичко беше на живо. Това, че на места гласа и пада, това е нормално. Тя е на турне. Освен това, който иска да я чува идеално, да си купи компакт диска и да го чуе. Самия Мик Джагър е казал в интервютата, че като идвате на концерти, идвате да ни гледате, не да ни чувате. Като искате да ни чуете, купете си CD. Така е, независимо от коментарите, успехът на Мадона е безспорен. На какво според вас се дължи той? Това е мега събитие, което се случи в България, в шоу-бизнеса, и аз съм много радостен за което. Всичко това, което видяха хората, най-вече се дължи на големия професионализъм, който има тя и екипите, които са с нея. Отделно това е жена, която е изпълнена с енергия. Аз толкова енергична жена не съм виждал. Тя пристигна в 3:30, врътна 2 часа саундчек и не се спря да циркулира наоколо. Вечерта, както всички видяха, тя беше абсолютно на ниво. Ваши данни, пред колко голяма публика пя Мадона? Говори се за повече от 55 000 души. Да, около 60 000 души имаше на стадиона. Целият стадион беше пълен. Не съм го виждал толкова пълен никога през живота си, трябва да си призная. И това, което беше много хубаво, че публиката беше заредена с много положително настроение и стана страхотен концерт. Вашето обяснение за организацията на концерта: много от хората не можаха да вземат местата си по трибуните, въпреки че са платили за по-скъпи билети. Защо стана така? Чухме за такова нещо, проверихме го веднага с амебата. Оказа се, че редовете не излизат с един. Грешка просто при преброяването, но на хората им беше намерено подходящо място, което да отговаря на цената, която те са платили. Вижте сега, едно такова мега събитие, то за първи път се случва в България, на стадион Васил Левски. Разбира се, ние безкрайно сме благодарни на екипа на господин Димов, който е от страна на стадиона. Хората направиха всичко възможно и те да помогнат всичко да мине както трябва. Но, нали знаете, пълно щастие няма. Някога се случи нещо, което малко ще обърка конците. Безкрайно се извинявам на тия хора, които се е станал този провал, но за бъдеще няма да има такъв. Благодаря ви, Димитър Ковачев, Фънки, на живо за концерта на Мадона в София.